Горна Оряховица. Да са живи и здрави. И за Холандия. Специално от Бошко патрона. Аз ще това как е паца. Yes! С... Значи пали фирма Кизин. Чавален, понеже под фирми са ерат. Ти усяко мага да те поздрави за пе фирма. Какъв е фирма от Горна Оряховица? Сарса Кланов и фирма ко. Фирма Дила Вуй. Аха, Дила Вуй. Добре, окей. Вие да не мама кирали. Айде, чавален, чуджани фирма Кланов, манкато ми катка. Дифал. Мална час. И най-специално и Пламениски. Ко са Пламениски? Кай си докъде? За най-големия бизнесмен в Холандия, Пламениски, де. И Пламениски фирма номер 1. Оборотно, шугаритетно. Айде Холандия, айде Белгия. Айде, айде, Бошко, искам да се покажи сега. А така. И Пламениски да фирма номер 1. Оборотно, шугаритетно. Уйти, тенелаке, мареле. Айде, гайде. И специално риска ортако студия. Илияски да фирма номер 1. Оборот, шукаритетно. Айде Бошко, та пояса. Се, се. Айде гайде, айде детика. И тази нощ ще пия аз. И тази нощ ще смъркам аз с приятели до зори и с Бошко оправя винати. И тази нощ ще пия аз. И тази нощ ще смъркам аз с приятели зори, хей, и с Бошко. И за Красю Савов и за неговите оралари, Слакара, майцена сега. Айде гайте Бош. За всичките големи орали. Орали! Айде гайте, гайте. Специално от Бошко, да си жив и здрав. Роси, кажи, моето момиче. Така, Росито казва така.